Тази жена изостави Инстаграм. Защо тя изостави Инстаграм и се премести в Tips? Една снимка, която качих в платформата Tips, е пряко свързана с парите. Какво мислиш? Тя е много мъдра и умна жена. Времето пари ли е? Фейсбук, Инстаграм и Туитър са загуба на пари. Тя издаде своя собствена валута, Tipscoin, която може да печата пари като луда. Тя се наслаждава на всеки ден и мечтае да стане милиардер за една нощ. Защо? Защото тя знае бъдещето на платформата Tips и експлозивната сила на платформата. По-късно Tips мечтае да бъде листнат в американския NASDAQ и корейския KOSPI. Човекът, създал монетата за съвети, е кореец на име Чак Буан Сеунг. Ако сте човек, който спазва обещанията си, можете да притежавате бъдещи биткоини с Tipscoin и да станете богати.